Така, добър ден, другата България. Специално клипче за Баймангал, Черния маймун и Коста. Да не се чувстват привилегировани. Всички останали, които са заблудени по невероятния пиар и журналистическата гилдия, която само бърбори за Балонсо. Какъв голям драйвер е. А той всъщност един надут балон от журналист. Значи така. Цигане, мой човек. Я да ми всякакъв хейтърски коментар ще кажеш по моите тука нещица, които смятам да ти споделя. Едно драйвърче, Себастиан Фетел, на 19 години, поканен заради невероятните си способности да кара малкичко, съвсем малко да се докосне до болид Формула 1, 2006 година, както вече споменах, на 19 години. Няма да поканят тебе, нали сещаш, ще поканят някой, който е показал някакви уникални качества. Значи, Практис 2, мисля, че на Унгария, първи. Значи си може да се представиш, 2006 Алонсо се опитва да се защити титлата. Драйвери там са Кими Райконен в Макларен, Шумахер в Ферари, 5 титли, и Алонсо. Едно дете докосва болида и първи. Болидите тогава са по 900 коня. Не са като сегашните скопени. Така, 2006 на Монца. Първи и втори практис, лапито пак е първи. Така, без никога да е докосвал болид. Ти ми обясни как така този човек не кара кола на Нюи, за първи път се докосва и хоп! Първи. И е на 19 години. Според тебе дали някога Алонсо, ако не се лъжа, стартира с Минарди ли беше, не знам, е правил такива неща. Не, няма как да е правил, защото просто се беше надут балон с ония комик. Другото нещо. Много е интересно как ти си ферарист, защото ако махнем титлите на Ферари с Шумахер, които са изцяло екипа Z от Бенетон, те нямат нито една титла за последните 20-23 години. Значи, какво толкова ти харесва в тия червени трактори? Не мога да разбера. Би ли ми обяснил? Те нямат нито една титла. Те от 80-та година имат една титла на Шектер и една на Кими Райконен, случайна. Айде, мой приятел, сега. Интересно ми е какво хейтърско ще напишеш. Ако ти е чудно къде съм, трябва да се сетил по знамето. Ако не се сетил по знамето, това е Малайзия, Куала Лумпур. Ето ги колите близнаци, които са около 540 метра. Айде сега, много поздрави!